Държавният шампионат по кикбокс за възрастовите групи до 21 години бе възложен на деятелите и познавачите на този спорт в Русе. Това естествено е доверие и признание от Българската федерация и голяма отговорност за тукашните хора, които се заеха с организацията. По време на заключителната фаза на шампионата разговаряхме с дългогодишния бивш национален треньор по кикбокс, европейски шампион за мъже от 1992 година Михаил Симов. Организацията от клуб Ратер Русе в лицето на Емил Тодоров е много добра. Рекорден брой състезатели участват на това първенство. Над 150 човека от трите възрастови групи. Така много приятно съм отчуден и удовлетворен, нали, че доста от клубовете имат над средно ниво състезатели вече в юнош и младша възраст, в старша, в младежи, които така имат една вече добре изградена техника. Няма срещи, където има само размахване и нанасене на удари без защити, без маневри, нали, така много млади състезатели, които показват едно добро ниво и което е така едно добро начало, нали, за един нов, по-добър период за българския кикбокс. Съзирате ли потенциал вече за сред мъжете? Да, точно това имах в предвид. Всичките тези млади състезатели, които участват, особено тези, които вече са при младежите, до голяма степен са готови да участват и при мъжете. Господин Симов, агресивността, която знам, че се опитвате да потискате, когато ги обучавате състезателите, но се проявява. Знаете, че закриха клуб скоро в Разград. Проблем ли е това в кикбокса, агресивността? Сега, ако говорим за кикбокса и за проявлението в агресивността в кикбокса и агресивността в живота, това са две различни неща. В спорта тя се моделира, тя е част от методиката на тренировка, част от работата в психически аспект с състезателя. Нали, това е част от методиката, възпитание на контролираната агресивност. Агресивността, която ще подпомогне по-добрата техника и по-добрия резултат, по-успешния резултат. Докато в живота имам друго мнение, но то е една сянка на всичко, което става в обществото. Имаме един изключително неприятен момент. Осъден е ефективно европейският шампион за младежи Йордан Василев от клуб Ратер в Русе. Допускате ли, че след изтърпяване на присъдата може да се върне в кикбокс? Затова, разбира се, нямам повод да мисля, че не, защото той е млад състезател. Доколкото го познавам, така има голямо желание за професионално развитие. Даже лично аз смятах в професионалния бокс да го развивам и съм го развивал. После, ако се върна обратно в клуба, в който е бил до сега при бившия си треньор Емил Тодоров, предполагам, че там има една много добра среда, и професионална, и морална, в която той ще може да се върне пак към спортните ценности и да продължи. Нормално беше русенското присъствие и участие в шампионата да е по-многобройно, защото тук целогодишно тренират, и то здраво, десетки млади хора. В случая говорим не за тези, които се занимават с кикбокс в по-общ аспект, а за тези, които избират състезателното поприще за личностна изява. Как се представиха русенските участници, в частност тези от спортния клуб Ратер? Безапелационно първи в младежката група, своите категории са Станислав Драков и Александър Грозев, които са и твърди участници за разширения състав на националния отбор преди Балканиадата в Истанбул. Златни медали спечелиха при юношите младша възраст и Владимир Антонов и Петър Стоянов. Спортен клуб Ратер класира и по двама свои състезатели на второ и трето място. В турнира взе участие турския национален отбор за младежи, извън класирането.